Здравейте, приятели! Както го виждате, в момента съм навън. Днес ще ви кажа една новина. Както знаете, те са двойка. Нали, моят тенис и лъкър жеребец и моята арабска кобила са двойка. Ако не знаете, сега разбирате. И мисля, че наистина са си доста добра двойка. И аз се замислих, че андалуското конче доста си отива с тях. Нали, тънко, нали, с тънички крака е, няма шпагати. И горе-долу така по муцуните са си подобни. И аз се замислих за едно нещо. Така, след време, когато си купя андалуската кобила, което ще бъде скоро, ще я взема, той и андалуската кобила, да кажем тук и андалуската кобила, ще бъдат двойка. А то ще бъде тяхното малко. Когато след време излезе андалуския жеребец, той ще бъде с андалуската кобила. А на тенис и лъкър жеребеца ще му купя тогава нещо друго. Но он мисля, че това няма да бъде скоро и до тогава той ще бъде с андалуската кобила. А тя, за да не остане самичка, понеже много си обичам, много. Тя е една от най-хубавите ми кобили. Аз имам само 3-4 но много си я харесвам, просто и си я обичам. Реших да не е самотна и тя ще бъде с торч, когато си купя андалуската кобила, което ще бъде скоро. И ще се опитам нали, тя да бъде с торч. Пък след време, нали, когато си върна тенис и лъкър жеребецът, те пак ще бъдат заедно. Нали, когато тенис и лъкър жеребеца се махне от андалуската кобила, защото тя си намери своя мъжки, те ще бъдат отново заедно. По принцип, торч искам да бъде нали, не самотен, а просто да бъде самичък, защото просто по някакъв начин аз си приемам, че той е един такъв по-див кон и иска да си живее живота сега, докато е млад. То се вижда, че не е стар, особено стар кон. Нали, не е много стар. И сега си живее живота и затова си няма приятелка. Нали, няма да има семейство сега. По смисъл семейство, мъж, жена и негово дете. По този смисъл. И затова така. Следвам просто на главата му сега са приключенията. И затова така, приятели. И това беше новината. Надявам се да ви е харесала и до скоро.